Давай да се гримираме, че нямаме време. Така. Да се оправим да ходим на дискотека. То каква дискотека? Къде ще ни излезе най-ефтино? Май зелени камъни, там имаше едно левче вход. Ох, леле, там какви момчета ходят, набор. Аз харесвам 2000-та година. Ох, такива батковци има 9-7 набор. Ох, направо, леле, не издържам. Така. Аз започвам да слагам малко черен Ще олив. пия едно мляко и ще кажа на всички, че съм пила 200 грама уиски и ще им кажа, че много съм пила. Веднага ще Те пусна няма на да Фейсбук. разберат. Те въобще няма да разберат, аз съм пила мляко. Така, аз почвам да се гримирам, мисля да сложа малко черен олив, защото съм с сини очи, мисля да ги подчертая. Ще ти изпъкнат, аз ти казвам. Съвсем леко ще ги подчертая. Четах вчера в Фейсбука. Чакай аз да видя какво да се сложа. Първо мисля с бръсниче да си обръсна веждите тук. Аз не мога да се уча окото. Значи дала съм 15 стотинки го купих това нещо. Мисля, че много леко го сложих и не се личи. Трябва да сложа малко. Абсолютно отгоре още малко. Да. И аз така мисля. Просто така няма да се забелиш. Аз казвам какви мъже, какви момчета ходят набор 9-7. Просто ти казвам аз и като чук... Аз слагам съвсем леко, само за да се подчертая окото, защото съм с сини очи. Мисля и на друго. Моите са кафеви, но така ще се сложа малко нова. Чакай сега. Мисля, че не го правя много равно. Аз розово ще се сложа, че нали знаеш. Розовото как е така. Трябваше да се пусна във Фейсбука, че съм... Ама тъгни ни, какво чакаш? Няма време в момента, всички са на линия, гледай, 8 часа е, 8:30, всички са на линия, направо Фейсбука гърми ти казвам. Не си направих много равно. Ох, използвах за новата ми снимка фотошопа, значи много ме харесаха, пък то, въобще ти казвам, нищо общо, аз съм направих. Стане ли се научиш? Да. Мислиш ли? Още малко начин веждите ти, аз също мога и веждите да се сложа. Да, може би малко сенки на веждите. Не, така. Така, гледам, че ги правят. Слагат си сенки. Хит и в момента е голям хит. Малко не са ми равни, обаче сега ще ги изравня. Ето тук отгоре, че аз пък нямам вежди, значи. Така, мислиш ли, че изглежда добре? Още малко дърпни надолу, да има черта, да. Чупка трябва да има. Добре. Да, чупката е... Така. Това розово перфектно приляга на кожата. Убийствено, нали, просто аз съм много бяла, прозрачна ми е кожата. И че казвам, ако се хванем гаджета тази вечер, много яки батовци. Така мисля да ги 9-7 са по-дълги. Така малко по-плътнички. И ти сега няма да правиш, защото майка ми се прибра след малко, ще навидиш, ще обаря на твоята майка, ще видиш какво стане. Чакай, ще пия още едно. Така, мисля да сложа съвсем леко сенки. Аз съм с сини очи и мисля, че... Ама и аз трябва да сложим олив, значи еднакви, ама не знам. Добре. Как мислиш, синьо или черно ще ми ходи повече? Синьо с черно. Синьо с черно, да. Аз така мисля. Защото ще бъдеш с оная рокля. Даже мисля да не използвам четка, защото аз съм много добра в ръцете. И аз какво направих тук? Страшно, значи страшно ставаш перфектно. И заради това... Ако ти си хванеш първа гадже, честно ти казвам, ще се разсърди. Трябва и двете едновременно да се вземем. Добре. Качвам се само в Мерцедеси. В други коли не се возя. Не знам, обаче майка ми е дала острахотия, просто не знам. Така мисля, че... Значи имам 6:30 ме станаха. 6:30 ме станаха. 2 лева като да вземем ход. И... Не се притеснявай, ще хванем някой, ще ни получи сметката. С една рокля, честно ти казвам. Да, просто... Мисля да си сложа съвсем леко. Аз и тук също малко. Съвсем леко. Съвсем леко, колкото да... Просто да ми подчертаеш колите, защото аз нямам много хубави скули. Просто
Очертаването е важно, Да, няма да да. се слагаме много. И аз така мисля. Така мислиш ли, че е добре? Или още малко? Не, Смисъл, още не малко, си личи, защото нали? ден сено сме ходили на Да, соларен. Да. Така. Мисля, че не си Малко. личи достатъчно. Малко розово, сложа. да, аз ще бъда в розово, че в син направо ще ги убием, така казвам. Да. И всичките, дето са по-големи от нас, ще ни завиждат. Така. Мисля, че... Обаче, още по-тъмно трябва да сложа. Мисля, че почти съм... Нямам червило. Нямаш червило, как ще излезеш без червило? Извинявай, ма, Добре. Джилки, как ще правим за Да. снимките? Аз не мога без... Как мислиш, какъв цвет червил да сложа за Аз грима? много В смисъл, аз сложа. изглеждам доста естествено и мисля да е някой червил с... Но не може да мисля да сложа твоето розовото. Внимавай малко го промиш, защото не искам да сме еднакви, мотано. Значи аз много мразя такива еднакви момичета, като почна да се правят. Чакай, къде има на тук. Да, ето го. Трябва да го почертая. Малко молив да сложа. Малко молив, да. Защото като пушим цигари, да не трябва да... така ще направя. Леле, направо ще ги цепим. Аз ти казвам. И аз така мисля. Като... Добре. Ама отдолу няма сега гледай. Това е само леко печено. Само леко почертах косните си. Така. Мисля, че още малко червило. Моето не си личи достатъчно. В смисъл да закрия малко молива. Имам чупка. Да. Мисля, че така изглеждам по-голяма и ще му пусна във всички дискотеки. Ти как мислиш? В смисъл, аз нямам много грим. Просто съм си почертала естествените черти на тялото. Я ви сега като... Ще ми щупиш червилото, да ми бъди такава грубиянка. Извиня. И тази чечица съм виждала как правят и така. Виж сега, като пуша така, дали изглежда в този профил по-добре или в този, защото да знам на коя страна да стане. Мисля, че той е идеален. Да. Не мога да се нарасна. Аз просто божествена. Мислиш, че ми трябва още малко грим. В смисъл, той не си личи моя толкова много. Мисля, тук е така малко да... Ти мислиш ли, че си личи грима ми? Абсолютно не. Много си красива, не знам. Така не ще от тази вечер. Мисля да поправя малко косата си. Чакай малко да зависи, че майка ми с малко се прибираш и виж какво ще направих. Ще обади на твоите, чакай да пия още едно луски. Виж сега, мисля, както застанем, точно да си тази чупка. Това ще се. Това профил беше по-добре ли това? Не знам. И двата съм хубава, не мога да пресня. Аз така мисля. В смисъл, гримът ти е много естествен. Наистина. И аз така мисля, но ти сега си сложи розово и аз сега трябва да копирам нещо. Тебе нещо сино. Чакай сега, нещо, и аз съм малко тук руш така да... Мисля, че ти липсва руш, да, точно това ще да кажа и аз. Значи много съм бяла. Дават ми 1,30. Как да спестя солариум? На мен ми се размаза. Не ми дават да хора на солариум. Така ми липсва смисъл още малко за подчертаване. Аз съм с сини очи и мисля, че ми изглежда доста... Знаеш какво съм гледала? Така си правят. Тук тъй изглежда, че му по-дълги очите. Аз още малко да ги удължили, така като се И, знаеш ли, аз се опитвам да изглеждам като нея. И аз много ми хареса начин на тази как се казваше. И мисля само косата си да оправя. Аз малко червило нямам, просто не се вижда.
И ти не ми казваш, мисля, че искаш само ти да си хванеш гадже, въобще не ми казваш тук. Аз имам много гаджета. Мисля, че сме готови. Костин, мисля да направим нещо. Мисля да направим нещо с косата си. Руж да сложа, защото нямам. Ето така някакси. Направо така ще на... Гледай. Мисля, че така изглеждам като... А пък те ще дават пари за солариум. Да. Мисля, че така изглеждам като Клеопатра. Чакай, духаш ли се на четката? Да. Я съм гледала. И аз съм гледала. Така и тук по врата обаче. Аз забравя да служа. В смисъл, забравя да служа по врата. Ето, тук ще мога да... За да не става отрязан. Так. Да. С бретон, без бретон, аз мисля много е така... Не знам как е модерно сега. Гледала ли снимките на Николета Лозанова? Да, пък на Андрея. Аз... Мисля да се направя като нея. Значи, знаеш какво? Синята точка, 1 левче струва да вземем да си обезцветим корените, обаче вкъщи ще да дам. Да. Обаче ще напишем, че сме на фризьор. Разбира се, ще тагнем веднага. Аз чакай, тук ще направим нещо. Така леко. Така просто гледах, значи тенденциите тази година са така ефирни, нежни, небрежни. Мислиш ли, че скулите ми не се личат? Чакай, забравих, ще стане като Мерлин Монро. Да, и аз бих си направила една. В смисъл така, съвсем леко. Е така нещо. Мисля, че тази бемка много ми ходи, аз заради това съвсем леко си рисувам. Гаре, приличам на тази, бе. И тук ще направим. Не ти ли приличам, само ми кажи. И сега ако ми кажеш, че нямам пък... Мисля, че сме готови за дискотека. Мисля да се привлечем и мажем. Лека вечер.